Проблема, който искам да опиша, е, че около година и половина две, началото на миналата година, пролетта, тук се извършва активно изземане на почва. Почвата е богата на хумус и на активни елементи и минерали, които са истинно полезни за обогатяване на други почви или зеленчуко производство, или оранжерино производство, нещо от този сорт. Камиони, трактори по 3-4 тира, които чакат с гондоли за пръст. Имам снимани номера и на багерите, на камионите. Кога за последно видяхте подобно нещо? Случи се тази събота. Интересното е, че се случва само събота и неделя, когато няма охраняващ орган, който да ги спре. И това са просто през няколко месеца го правят. Както се вижда, отсечката е близо 2 км. И това се извършва постоянно, без да бъде спряно от никой. И хората, които го правят, мисля, че са го правят следствие на привилегии, бих казал. Няма активен орган, който да ги спре. Пътя се води общинско място, т.е. трябва селска община да вземе мерки и да спре изземането на почвата. Ми интересно беше, че когато ги питах сега в селото, аз бях с сестра ми и ги питахме, и те ми казаха, че са говорили лично с горския, който е на селска община, и той ми обяснил, че могат на 1,5 метра да ровят от дърветата, което е. Гарантирам ви, нито един горски не би го удоволил това нещо, защото най-малкото се разрушават почвата около дърветата и могат да паднат, защото ако видите на места, и че и корените им личат.